Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being... Значи близо 20 години се занимавам с тъй наречената темно-визуална диагностика. Започнах с една камера, която със софтуер, през компютър и така нататък, доста обемна. Малко по-близо ще застана. Добре, супер, ще вече. Добре. Да. Бях от първите, да не казвам първия за София с такава техника. Имаше доста колеги. Имаше такива центрове в Търново, Варна, Пловдив и така нататък. Поред причини. Едни емигрираха, чисто технически проблеми, на други и така нататък. Останах от малкото, най-натливия, но въпреки че като изследване за света не е ново, продължава да бъде така нещо по-екзотично, да го кажа, за България, въпреки че като чуя да казват като алтернативна медицина или нещо в този дух, за мен малко е така леко странно, поне да го кажа. Може би дойде му времето. Интерес към апарата и към възможностите му не липсват. Въпреки че по-миналата година, ако се наложа брой 34-ти държавен вестник, една реновирана, да я кажа, наредба на нашето министерство, мисля, че беше 34 броя на държавни вестник, май месец. Официално термографията вече е включена в тъй наречен медицински стандарт за образна диагностика. На първо място мисля, че беше рентген, след това термография и така нататък. Наредбата от 2010-та, 2017-та вече това модернизиране, да го кажа. Но за съжаление продължава, по-скоро е на хартия всичко, защото продължава да е непознато като изследване и за колеги, и за пациенти. Сега, до някъде е нормално, разбираме, защото ако щете, не е, за съжаление, толкова скоро, когато съм се дипломирал, 84-та година, ние учихме на времето рентгенология. Скенер, пет скенери, т.н. въобще не бяхме и чували. Но както всяко нещо в света, особено пък в техниката, еволюира, така стоят нещата общо взето и с термографията. Въпреки че в други държави, бих казал, доста популярна и с голям интерес се ползва. А принципно да обясна все пак. Значи, изследването се базира на едно нормално за тялото топлинно излъчване в невиден за окото инфрачервен спектър. Апаратът е пасивен приемник, така че спокойно се наблюдават бремени и малки деца. Няма някакви странично вредни лъчения. Отделно трябва да имате предвид, получават се едни шарени картинки, на които всъщност всеки нюанс е топлинна стойност. Камерата, с която работя, ми е нова. Мога да ви я покажа, дори тук е в момента. Американска е на FLIR, една от водещите компании. Изглежда като фотоапарат. Ето това е камерата. Свързана през компютър с лаптоп, което пък дава възможност за архивиране. Значи това, което е хубаво, че това, което снимам, остава доста дълго. Сега, скоро проверявах, от миналата година, юни месец, работя с тая камера, някъде около 20% от паметта ми е заета. Сега ще издържи, предполагам, повече от 3 години. Въпреки че в други държави, като изследване, се препоръчва на 6 месеца. Това е оптималният интервал, като чиста профилактика, когато се прави. А иначе, доста прецизна. Мери в хилядни от градуса реални топлинни отклонения, които тук в случая няма как да покажа, защото софтуера ги закръгля. Но, примерно, позволява, когато се загради по определен проблемен участък от тялото, автоматично веднага дава реалната му стойност. Примерно, на кадъра отгоре, това е пациент, който е сниман фронтално с лице. Долу ниско в слабините, тази заградно топло-червена реакция, която излиза, онкологичен проблем, рак на пикочния мехур.
Горе в ляво на таблицата са изписани стойности, които се мери. Макса в случая е по-важен, 33,2. А иначе в софтуера, когато се гледа, като се стъпи върху червения триъгълник, го дава с доста подробно цифрово. Ще изпише примерно 33 запетая, след което следват 16 знак. Честно казано, прекалено чувствително. Но примерно първите 4 цифри, айде максимум 5, могат да са базата върху която ще се стъпи. И принципно, дали в ход на лечение или като някаква контрола в следващ момент, отчитайки занижение на топлинния обект, може да коментираме де-факто доброто медикаментозно повлияване на случая. Иначе, доста така обхватно като патология, чувал съм пациенти да казват термоскенер. На мен самия ми е било любопитно да се сравнявам с същинския скенер, мога да кажа, без да изглежда като някакво хвалебствие, една голяма съпоставимост. Ако трябва да кажа къде е слабото место на термографията, примерно ако търсим, говорим изцяло за органа патология, все пак неврогенни, невротични състояния, директно да се коментират тук, няма как. Но примерно по-слабо може да бъде като визия в посока централна нервна система мозък. Все пак по-дебелата черепна кутия, косата като изолатор пречат на изследването. Въпреки, че много ценни и важни неща могат да се покажат, аз тук набързо прехвърлих различни снимки, трябва да има друг кадър, на който пък проблем, пациентът е с гръб, един пиелонефрит, ляво бъбречно, стрелката като маркер. По принцип, снимки, които правя, част от тях, най-важно, което нагледява това, което съм коментирал, изпращам на посочен от пациента имейла. Така може да изглежда снимките. Отдолу е инициалите на пациента, 12 е номера подред от записа, който е правен, флир е камерата, а отгоре е дата, час, минута и секунда дори. Сега само ще вмъкна и нещо, което е доста важно. Принципно, да кажем, съпоставимо към познати изследвания от типа ехограф, мамограф, рентген. Една важна особеност. Ехограф, мамограф, те се явяват структурни тип изследвания. В смисъл при тях се вижда бучка или каквато и да било формация гърда. Пример. Може да се каже размер кухинно-кистозно. Какво представляват нещата като процес? Не винаги е така лесно. Тук е силата на изследването. Разбираемо предполагам, ако търсим възпалителен проблем, всеки възпален орган да бъде в топлата гама показан. А иначе, ако го разделим като две крайности, и това може да имате предвид, всяка банална структурна промяна, фибром, липом, аденом и така нататък, те са като тип изолатор и заради това са в студена гама. Обратното, онкоотклоненията са засилен метаболизъм, агресивни, развиващо се, богато кръвоснабдени и заради това са в топлата гама. Тук само ще покажа, в случая апарата автоматично показва от това, което се настройва и снима в района, топлинното представяне в долу, 20 градуса и 5 вероятно е това, да. В черно показвам. Нагоре вече идват топлите цветове, 37 към бялата гама. Само ще вмъкна, ако някой е виждал снимки термографски, с камерата старата, с която работих, водещо здравото тяло беше в зелено показа. Тук и в розово-червената версия, просто такава е палитрата, която съм си избрал, няма как да го покажа. Американците са направили базовия кадър да изглежда като рентгенова снимка, черно-бяло. Да, това е в стария вариант. Вече по избор на оператора, световото представяне може да бъде в различен вариант, понеже ми е по-контрастно и в този цветови спектър снимам. А иначе може да имате в предвид и друго. Значи казах, топлокръвни сме все пак, нормално е човешкото тяло да бъде в розово-червената топла гама. Има нормално топли участъци, примерно за градно-топлата реакция около гърдата, нормална. Горе странично ще има нормално. Има и нормално студени участъци, да кажем коса, дреха. В случая към гърди, ако търсим обяснение с тази жълто-зелена студена показаност, може да търсим обяснение с банално фиброзен тип и като тип изолатор. Повече заслужава вниманието в момента топлата показаност горно-външно, там където е маркера за дясна млечна жлеза, топлинна стойност 34,9, би трябвало да има кадър надолу, може ли малко да го свалим, 34,9, 34,3,
това излече за лява гърда. Разликата от 6 десети. Тази е по, в топлата гама показано, имаме топлинна разлика, която търсим вече в обяснение. А между прочим и хубавото и лошото термографски, че това, което казвам, трябва да покаже. Другият въпрос е, че пациенти реално виждат като образ на ход, като кушно снимано глава, гърди и така нататък. Отделно пък казах, трябва да се внимава термографски стоплите на ходки. И в случая тези 6 десети разлика, дясна гърда, може да имате предвид хубавото на изследването, че изпреварващо може да хваща отклонения. В онкопосока гърда има статистики с давност 6-7 години. Пациентка определена като рисково гърда да развие такъв проблем. И от тук вече пак ще се върна към това, което се опитах да вмъкна. Структурно към функционално. Значи да кажем ехографски, мамографски, формация, примерно гърда, видяна. От една страна тя вече е там. Ехографа, мамографа се явяват постдиагностика. Термографа може да бъде изпреварваш в тая посока или пък не само в онко, но по-лесно ще ми бъде към структурно-функционално говоряки да обясна. Да кажем, има го често в практиката пациент с едно банално ушипяване. Може да има болка, не може да се обърне врата. Прави се рентгенова снимка, на която не се вижда нищо. Излиза обаче образ термографски, който показва, че пациента не е симулант. А обяснението е точно тази структурна към функционална особеност. Значи на рентгенова снимка един шип се вижда директно. 3, 4, 5 мм и така нататък. Но все пак няма да стане 3 мм, нито за 3 дена, нито за 3 месеца. Дори обаче в някакъв начален етап, като трън в петата, винаги ще има един механичен ефект притискателно. Реагира ли болкува нервни рецептори, съдовазоспал, контраритет мускулатура. Това дава образа тук. Не шипа едно към едно, както е на рентгеновата снимка. Може би последната с старата цветова, мисля горе в ляво, че беше. Да, сега тук най-банални, задържа само секунда. Най-банални неща могат да се изкоментират. Имаше кадър, който ме беше заинтересувал. Да, това и това може. Сега, това е по старата схема цветова гама, за която говорих. В случая става въпрос за рак на гърда. Въпреки че, като начин на мислене, проследяващо и така нататък, динамика търсики нещата, без значение дали говорим за гърда в случая, дали говорим за, примерно, пневмонично като елемент, проблем простата или каквото и да било. В случая това, което заслужава внимание, казах в старата цветова показаност, най-топлото беше в червено. Виждате разликата в показването на двете гърди. Изразено топлото маркиране, рак гърда, лява на пациентка. Снимана е последователно, е най-съща пациентка това. Горе в ляво е първи кадър. Виждате датата 16 март 2012 година. След 10 дена в ход на лечение с химиотерапия е следващия кадър до него. И поетапно последен кадър от 8 май. Виждате осезателната разлика, макар да няма цифри, очевадно е намаляването като площ на представането на процеса и съответно пада надолу като интензитет. В случая наблюдаваме доброто медикаментозно лечение, ефект. Обратното, представете си, че имаме една пневмония. Пациента почва антибиотик. Видяли сме това. Идва след една седмица, виждаме това. Съответно цифрово така показано, следващ момент така. Това вече означава, че лечението не е ефикасно. Трябва да се смени, примерно, антибиотик, доза и така нататък. А принципно, и това може би най-лесното за обяснение, понеже ме питат как протича прегледа, често да обясня. Значи, като изолатор е дрехата, пациентът се съблича до кръста. Почва се една серия от снимки глава, гърди, корем, отпред-отзад. Всичко се запаметява. След което правя на глас един коментар върху всичко току-що снимано кадър по кадър. В крайна сметка по-важното от това, което казвам, пише. В заключение, ако има нещо по-съществено, може да завърши с конкретна препоръка. Аз съм интернист, да кажем, при гинекологичен проблем. Редно е да се чуе компетентно мнение от специалист, да кажем, гинеколог. Иначе, понеже съм малко мнителен, сигурно, но когато имам възможност, предпочитам това да са колеги, на които имам доверие. Разбира се, право на всеки да прецени при кого ще отиде. Малко ми се върта в главата мислите. Ето ви една миома. Този кадър, между прочим, само че има подобен
Дайте превъртете кадрите. Сега. Ето го кадъра, който заслужава внимание и интерес. Виждате една исхемично студено синя показано с глава. Мозък дясна хемисфера. Има подобен образ и в ляво. И въпреки, че казах, не е най-силното на изследването глава мозък, в случая, за съжаление, потвърдено вече от направен скенер, плака, плакообразно МС проблем при тази пациентка. Може би пък да покаже нещо различни неща. Не знам, надолу вече съм забрал, какво сме качили. Това го гледахме. Някой следваш от другите. Просто като визия. Това също може да бъде показателен пример. Пациентка, която е снимана с гръб. Повода да дойдат беше едно издуване. Рамена става дясно. То се вижда и в случая, дясна рамена става отсам. Но мерено са топлинни отклонения. Избрано е най-топлото показване. Лява рамена става с гръб в момента към дясна. Разликата е доста голяма. Колко е там? 34? 34. На 35,4. Градуси 40. За съжаление, тук търсим онко характер. Дясна рамена става проблемна. Имаше и подобен случай. Да, отново дясна рамена става тук. Давайте ги подред. Само да погледна. Това е кадър, който ме заинтересува. Казах, малко умнителен съм, но на тази пациентка е изкоментирано малко миомно възълче. Отгоре виждате най-горната стрелка го сочи. Допълнително вече видяно от колеги, не съм аз този, който го е видял за първи път, камък в пикочен някога. А иначе ми стана любопитно и го качих, защото казах, малко умнителен съм. Не съм убеден, че специално миоматозното маркиране може да бъде коментирано и видяно от всеки. Впечатли ме, колега, това беше кадър от пациентка в провинция. Аз между прочим пътувам варикозно съдове, виждате в момента на пациентка показано. А между прочим може по същия начин, както за онкологично, каквото и да било. Примерно почва антибиотик, детралекс или каквото и да било. Отчитаме топлинно, цифрово, динамика, покачване или надолу. Тогава вече ще бъде критерия за развитието на нещата в евентуално код динамика. Може още нещо, тук не съм качал всичко. Това гледах отново миоматозна матка. Казах го, банално структурните промени са като тип изолатор. Това го гледахме, пилонефрит, ляво бъбречно. Тук отново имаше проблем с гърдите. Дайте нещо различно да видя. Сега това е друг случай. Отново с гръб в момента, осезателната топлинна разлика в показването дясно раме. Отново търсиме онкоестество. Един остеосарком, дясна рамена става и виждате разликата. Синият триъгълник показва къде е най-студено. То е в ляво рамено. Ако следим разликата ляво-дясно рамено с BHX, Макса показва в дясно червения триъгълник 35,1. Минимума, който изписва, е за синия триъгълник в ляво. Разликата между двете рамени стави 2 градуса повече дори. Отделно може и малко надолу да свалите. За съжаление, тук един допълнителен проблем, метахарактер бял дроб. Изразено топлата реакция гърди, повече в дясно показва. Има ли други? Ако няма, стига. Ще оттекча хората. Сега, между прочим, само и това ще вмъкна. Принципно, като приложение, споменах, в други държави се набляга като чисто профилактично. Здрави, прави хора и така нататък. Но може да бъде с една успешна така приложимост при състояние, да кажем, с неясни болки, неясни температури. Идеята би била строго конкретно да се види първопричината за дадено оплакване и да има директното насочване към специалист. Не е рядко, когато, примерно, представете си пациентка с болка в дясно подребре. Жлъчка, бъбрек, апандисит, яичник и така нататък. Това са нещата, които на първо четене трябва да се мислят. Но понякога и това го има като проблем. Отива на гастроентеролог, я да видим екография жлъчен мехур, няма нищо там. На гастроентеролога, примерно, в един момент може да му дойде като решение да прави фиброгастроскопия или т.н. Отново нищо не се вижда. И в един момент гастроентеролога казва, не си за мен,
търси някъде другаде. Ако има така усещането, може да подскаже, примерно, че трябва да се търси гинеколог. Гинеколог и той гледа и той не вижда нищо. И понякога идват с една папка с изследвания, всичко нормално, пациентът си с оплакванията. А пък да не говорим, като стане порочен кръг. Гастроентерологът вика, не си за мен, отиде на гинеколог. Гинекологът вика, не си за мен, върви на гастроентеролог. Пациентът се хваща за главата и се чуди какво да прави. Казах, от една страна обхватът е много голям, така че дава възможност за едно доста мащабно мислене и съответно с приложение в такъв тип посоки. Неясни болки, неясни температури, извън чиста профилактика. Друг е въпросът, че са ме питали пациентка, примерно с рак гърда, опериран. Има ли смисъл да идва? Значи, теоретично се смята, че една гърда оперирана може да даде проблеми в интервал до 10 години. Само че аз съм имал случай и с давност 18 години след това рецидив. Да не говорим, че може да има метапроблем. Бял дроб, черен дроб, кости, примерно. Това са неща, които няма как да се обхванат от това, което се предлага стандартно. Обикновено такива пациенти отиват на някакъв интервал, правим ехография, прекусили рентгенова снимка, бял дроб, може сцинтиграфия. Понякога, при добро желание, може да се направи магнитно-ядрен резонанс. Не е достатъчното това да се хванат на време отклонения, само като пример ще ви дам. Аз съм роден в Русе, въпреки че живея от 40 и повече години в София. Моя война ми доведе нейна близка, оперирана, рак гърда. Това беше с давност, може би повече от 10 години. Находка стомашно, говореща за един лезионно-метаболитно-активен характер, обърнах внимание стомах. Даже помня, че я питах някакви оплаквания, болки, стомах. Не. Сега не помня, сигурно съм препоръчал гастроентеролог, но при гастроентеролога представям си какво ще не отиваш. Имаше някакви оплъквания, няма. Кой те праща тук? Що вярваш на тия глупости? След около 3 години някъде, аз запуца, рядко ходя, имам роднини там. Така с война ми се разговорихме. Помниш ли тази жена, която ти бях гледал? Викам, да, сещам се, какво стана? Направи метастази стомаха. Метастази. Между прочим, понеже го казах, има го все още това недоверие и така нататък. Но пък, като обратен случай ще ви го кажа. Ако има имейл тук, всъщност, Wi-Fi, малко съм скаран с тия термин, мога да го покажа от почтата, която имам. Пациент от Сърбия. По повод на една мелена, черни изпражнения, лежи в болница, правена гастроскопия, нищо не видяно. Прави едно още по-тежка мелена, хемоглобина тръгва да пада, отново гастроскопия, нищо не видяно. От някъде чул, дойде да се преглежда. Може би очаквал някакъв друг проблем да му търса, но на снимките, които му пратих с един кратък текст, отново написах находката, която излиза, само дуоденално. Там търсим проблема. Отново искам гастроскопия. Така станахме задочно приятели. Получих писмо след време. Изкочи ми от главата името. Обща болница Пирот, между прочим. Колегата, който го е гледал, гастроентеролога, ми прати едно писмо след около месеца. Общо взето, благодаря за изпратения снимков материал. Благодаря на този материал. Решихме да направим нова гастроскопия. Направено е от двама специалисти, независимо един от друг, за съжаление каза дуоденално, нито един от нас не успя да види лезия, която е така хубаво показана на вашите снимки. Въпреки всичко решава да направят скенер. Там вече се визуализира една меко тъкана туморна находка и т.н. следва операция. Поздрави, Зоран Йованович, сега сетих за името. Впечатли ме, значи представям си как е неудобно за всеки един да каже: аз гледам, обаче нищо не видях. Да се го каже, че се запоставил. Отделно да го напише в прав текст. Отделно отношението към пациента. Въпреки че нищо не са видяли, в крайна сметка направен скенер с вече видяната находка. И отделно, ако щете, обща болница Пирот.
Не някоя прехвалена болница, не някоя модерна с наляти хиляди пари и така нататък. Прекъсвам. В смисъл, може, ако искате, има 10-15 минути, ако искате, развия си председател за кога и за въпроси и отговори, ако се интересувате, за нещо по-специално. Да, мога да става. А какво може да диагностицирате, освен на всичко? Поне чух всичко. Значи, аз работя в 22-а поликлиника до хотел Плиска, бившия хотел. Имам колежка Андреева Кожна, която е на долния етаж. И в един разговор така се виждаме и ми спомена, влиза вика един пациент и помежду другото, абе къде е този доктор, където вижда всичко? Аз съм на горния етаж, тя му казала той отгоре. Викам, виж какво, следващия път, като те питат къде е този, къде вижда всичко, той е малко по-нагоре. Сега, да, голям е обхвата. Изцяло за органа патология се пак. Говорим, спомена го, психотични такива неврогенни моменти не мога да се коментира директно, въпреки че пък, примерно като случай, когато като лекар си изградиш някакво мислене за очаквано обяснение на даден проблем на пациента. Апарата категорично може да ти покаже, примерно от 5 вероятно диференциални диагнози, че не е нито това, нито това, нито това, нито това. Остава една единствена. Там, където апарата няма как да го каже директно, но остава единствена. И това може да бъде един косвен път да се тръгне отново в правилната посока. Като случай, жена ми е зъболекар, преди време беше едно подуване, пакет лимфни възли на млад човек и решава, че от зъб. Само, че прави един преглед, няма никаква зъбна патология. Дойдоха при мен да се преглеждат. Да, никаква фокална инфекция, нито със зъбия, нито фаринкс, каквото и да било, което да обясни лимфната реакция. А от друга страна, реактивно черен дроб да лак. Нещата, които в крайна сметка ме насочиха да търсиме консултация хематолог, потвърди се, за съжаление, на лоша диагноза там. Така че, примерно, все пак това са неща, които така директно да го кажа, се доказват лабораторно в крайна сметка. Аз не мога да коментирам хемоглобин, еритроцити, моноцити и така нататък. Но пък клиничната картина, съпоставимо вече към и други евентуални отхвърлени възможности, са нещото, което в един момент може да те насочи в правилната посока. Вие как се казвате? Доктор Маринов. Маринов. Само искам да ви кажа нещо, колко е точно. Аз имам една катастрофа 2009 година и знам, че имам тук на 3-4 прешлен, бях на 1 мм от счупване на смисъл на всичко, смисъл инвалид абсолютен. И имам невропатии по цялата ръка и не само от химията. Видя се нерв, който беше син, който не работи на термовизията. Едно нервче излезе. Мисля, толкова е точно, като нещо. Знам, че съм малко срамлив. Издържахте, добре. Не, не, каква е съпоставимостта с гастроскопията на този апарат? Аз съм готов. Практически не съм правил някакви такива случаи да следа и да съпоставям, но може би показателно е случая, който ви казах. А здравната каса работи? За съжаление, не. На времето ходих в нашето министерство, то бяха избори, министри се сменяха, а той да дойде на власт, он да дойде на власт, а мен ми омръзна и се отказах. В момента казах, наредба 34 брой, ако се не лъжа, май месец е и 17-та година, включено в този медицински стандарт образна диагностика, само че на хартия. Нито някой ще тръгне да купува апарати, доста е скъп апарата, или поне за мен, сега не съм с куфърчета. До 80 лева, това е най-скъпото, пълния преглед, най-подробния. А как протича? Утре пътувам за Благоевград, от 27 съм в Пловдив. Ходи.
най-добре, значи има записани пациенти, така че да кажем 10 дена по-рано се чуваме като удобен ден и час и вече да е фиксирано. А телефон ще ни дадете? Мисля, че имам визитки, само че фиак мога да стане. Аз ще качам на канал абсолютно всеки страница на всеки човек. Къде ще прегледате? Светана. В Кючук, Париж. Нов медицински център на около 3-4 години. Мисля, че местните го знаят като бившия Моро Допи или нещо такова. А как протича самото медицинска? Значи, принципно, правим си един вид снимки, като фотомодел. Пациента трябва да е съблечен до кръста, като изолатор е дрехата, застава на около 3 метра срещу апарата, след което се почва една серия от снимки глава, гърди, корем, отпред, отзад, диагонално. Всичкото това се запаметява, след което гледам кадър по кадър, коментирам на глас, в крайна сметка по-важното от това, което казвам, пише. Допълнително мога да завърша с конкретно мнение за консултация колега, някакво изследване, ако преценя. Като част от снимковия материал, това, което най-добре онагледява това, което съм казал, вече мога да изпратя на посочен от пациента имейл. По този начин, тия снимки, които гледате. И като дойдете, се отидете следващия път, виждате това, което сте предприели като мерки, ако имате нещо, дали има резултат. В смисъл, за мен беше изключително важно, при положение, че съм отказала традиционна медицина, да знам дали светвам в червено или цветовете отидат надолу. И съответно, това е човек-лекар, съответно, каза ми, не знам какво правиш, продължай да го правиш. Защото аз категорично реших, че нали, този път, това не е моят път. Така че, всъщност, това е един перфектен начин вие да следите каквото сте решили, в смисъл, каквото вие имате да правите, да видите как се отразява на тялото ви, визуално. Това не е фотошоп. Няма как да третирам, да манипулирам записа. А иначе, една биофизика е накратко. Казах, апарат е пасивен приемник на нормално за тялото топлинно излъчване, само че в невидимия за окото инфрачервен спектър. Като цяло е основно бивша военна техника, въпреки че военните и в момента го ползват. Тези термокамери на границата, на летищата бяха сложили по критичния грип. Те са на същия принцип. А иначе и хубавото и лошото термографски е, че това, което казвам, трябва да покажа. И правилно да обясня, естествено. Но няма как на сила да се съгласиш с колега, с пациент, защото има и това. Идват пациенти, които искат да им помогнеш, а пък са известно недоверие. Докторе, ти ще видиш, ти ще кажеш. Имате ли оплакване, те ги е страх да кажат каквото и да било, сакън да не би аз като попагал да тръгна да повтарям. Което, честно казвам, е малко дразнещо, защото ако отидете на джипито, ще кажете добър ден, добър ден, ама джипито ще каже, що идваш. Сега представете си, ти си лекар, ти ще кажеш. Сега джипито какво ще правиш? Ще ви прати на гинеколог ли? Кръв ли ще пуска, урина ли? А не ми трябва диагнози, но подчертавам го изрично, когато дойде пациент. Имате ли оплакване? Не диагнози. И се опитвам като лекар се пак да си състава някакво мислене към очаквано обяснение, като снимам да наблегна в посоката, в която мисля, че трябва да търся проблем. А вече апарата е този, който ще ми помогне да го потвърди или да го отхвърли. Благодаря.